Roblox, ще играем, нали, това. Абонирайте се канала с камбанката, абонирайте се Крум Костурков, за Костурков 86. Добри канали, играл съм с тях. Нали, знаете ги. Би трябвало да си играли, да си ги гледали. И така, ние ще играем Car Games. Защото аз помня, че имаше една много добра игра. Realistic Car. Ето ще играем. Защото аз помня, че имаше някакви работи тук. Стес. Volkswagen Golf мисля да спам. Иди спам. Аз ще спомним един голфар. Пърчесен голфар. Спам та голфа. Така ще играем, хора. Така. Дай му 104, 109, 109, абе, това няма го игра. Не ми харесва това. Аз имах едно, дето го играх, сега не го знам как е. Моя чика, New Car Midnight. Ханем го е. Фън Viracle Fact. Това няма да е със сигурност, ама дай да го пробваме. Блек. Auto Repair. Select your first car. Аз дори не виждам first car. В смисъл, аз не виждам пътите си коли. Ако е BMW, той BMW ще да избера. Ами! Citroen, ами... Ако ми дадеш... Ако това е първата кола... 2014. Всеко трябва тук да спам. Окей. Спам така. Това ми е първата кола, разбирам. Паркинг брейк. И тук е шифта. Шифта кома. Шифта. Шифта, човек. Дай му газ. Ой. Nissan 350 ще изпреваря. Оп. Всичките. Тая игра нещо. Тая игра няма да е. Като я гледам, Viruka Legend, няма да е това, Nitro. Това е от Most Wanted.
М3 от Most Wanted, ако не сте виждали. Ето я е от М3 от Most Wanted. Не може, защото ако направи така, смисъл някакъв мустанг. Това е. Това е. Точно това е. В принцип аз играх една дрифт, ама ай ще напишем дрифт. Така ли се пише дрифт, човек? Майко... Потато пишене. Просто потато пишене. На английски. Потато. Highway Legend. Това му иде. Това, което си мислиш, че съм го играл. Да, то е. Това няма друго. Ами се опремили чак толкова. Тук колко са безплатни всичките коли, много ще е добре. Така. 2 години по-късно стартиране ли? Две години по-късно стартиране, това не означава много добре. Да знаете ли? Това видео се превърна с едно, че тествам видео, тествам таки... това е. Ето е. Чакайте, скриншот ще направя. Скриншот. Хом. Точно и това беше, да ти казвам. New Track, така. Сега пускаме... Айде, пускам Murder Mystery, че няма да занимавам повече. Аре, да видим тия тигри какво правят тук. Близкам са. Така, давай, човек, зареждай надолу, че... Да го знам какво е. Те имат джето, искам и аз имам джето, бе. Скачели. Какъв е то сърф? По-скоро и това ще направя, хора. Ети. Оп. Не мога да си на джетовете. Тук има някакви поляси. Поляси вече ще ги наричам. Поляси! Тия на полясите. Тия пояси. Няма ги наричам поляси, защото е тъпо. Трябва да избера... пак той е интернет! Бие лап. Качих му се на конче! Излетя нагоре, защото интернета ми заби. Това не е... Аз съм се скрил тук. И кой мисли, че... Сериозно ли ти? Добре. Аз съм Херцог. Някакъв. Де го знам? Херцог Фернандо. Тук има шахта. Той е! Аз съм сигурен, че беше той. Тай е! Не съм аз. Не съм дори и аз, чай. Ще влезе тук, ще си инжектирам, никой нямам познал кой съм. Много е с това. Така речем. Много. Да, Survival XP трябва да стане 10. Как мога да стигаш, бе? Хакер! Аре, стига си масле.
направо на мен. Само да не задълго да ни избяга. Да разбрах я едно като Саске. Саске. Бързо пресреща, мой човек! Айде! Сега се сети да стреляш. Беше времето... Don't guard the mail. Еми, човек... Don't guard the mail. Ти... Ми ето я на... Ето е тоя. Ей тос. Don't guard the mail. Аз го знам кой е. То защо седи? Движи се, мой човек, нали трябва да я прицелиш? Не, нямам думи. Този е по-зле от мен и такъв. Бре, как? Йошико! Това дори дай място, я го знам. Вече хора, и вие го знаете, защото вие участвахте в това видео. Така казано. Може и да не сте участвали, ама... Знае ли се? Так-тарата. Просто така правя. Так-тарата. Меншън. Той е ясно, че е меншън. Като гледам... Ако се нямаме цели... Аре, бе. Или цял опън. Кой е тука? Го, той е... бездомник. Го, той е бандит тука. Лед затворен е там. Ма много добро нещо сама си. Точно в меншън направо спечеля. Като ме избият всичките и му направят на нищо. Тук са почти всички. Не. Сам Значи. Добре. Що се стреля? Той е там е. Стреляй го. Стреляй, мой човек. Стреляй. Точно, уби. Нямам думи, аз спектейтвам ли. Ма той е някакъв нубър. После така ме уби, дал му са. Оцели го! Ти си шерифа. Не можеш ли да го целиш ли, ко? Нямам думи. Ти какво е радио? Enter my song. Song не. Searching. Find. Small gangster. Shit. Това може и да не стане за видео. Аз мисля, че това няма да стане за... Той е шаркта! Показа нашия... Какъв... Ще дойде се някога. Нямам думи. Сега ти е времето. Айде, най-накрая. Забелязаха ли да? Най-накрая девете забелязаха го този. Какъв беше... Показах ви един истър, който може да не сте знаели, но го имам. Той е качахта. Пак. Тука. Скачаш, бъгва са. Бък. Оп. И го на шахта съм. И може да видим това какво прави тука. Само те да ми открият място,
открит ли ми го? Няма стане така. Его на тос. Те няма го открит. Те скачат горе. А вие не знаете къде е лъгочето. Аз съм професионалист тук. Аз като казвам професионален. Да не говоря много, че умирам. Знам ги някакви бъгове. В смисъл... Той е само... не. Не му вярвам. Добре, вярвам вече. Защото... Бих искал да знам кой е шерифа. Бих искал да знам кой е шерифа. Само това бих искал да знам. Друго нищо не бих искал да знам. Нямам какво да кажа, шериф. Но IQ няма никой. Кой? Шерифа се е крил тука. Там не е шериф. Нали я виждам, тя бяга. Това са... как се казва? Имстей. И ние намираме... Букваме. Това е вече. Бок. Текста, част, choice, reason, abuse, offense... Знаем ли как се движи тая? Се знаеш, това дори не е било тя. Издай я като човек! Тая се сети мой, че да е шериф. Ма сети се човек. Сети се, че мой си шериф, ама... Шериф от друга е. Ако беше убила тя шерифа, аз буквално да изземам пистолета и тъй. Да изземам пистолета и веднага отивам, гърми го и готова е работата. Някакво стане. Така стана. Милбейс, билап, милбейс. Чекайте за милбейс. Маждай се. Прави така, просто е така. Така. И сега ако ще ми також. Един от друга страна, аз от тази страна и ти ми е последната игра в Милбейс. Ако ми се падне нещо, да я знам. По-шашево ще е много добре ми. Innocent. Пак. Такъв, даже някакъв лефна. Защото му стане тъпо, като разбра, че тази обаче много ми е така. Добре. Значи вярваме с тази. Тази си вярваме. Защото тази не е такъв мърдър. Ако тя не е мърдър, значи някой стане. И сега вади пистолета оттам. Не, тя дори не е мърдър. Той долу някъде си ги убива. Аз тук се възползвам топките. Тия топки ми трябват много. 400 такива ми трябват за един съмър. 10 кофичката. Тук. Тия си ги бият, аз тука. Beach balls full. 20 такива. Сега стинки. Той е. Няма спра да скачам с мота, не си? То се. Аз скачам. Не мой да ме оцелиш. Оттам не мой да ме оцелиш. Забрави. Трябва да отивам на... Сериозно ще избереш мене? То съзнай. Хора, това беше от видеото. Надявам се да ви харесва. Ако е така, праснете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката. Или чакайте. Ето го! Тая игра ще играем утре. Скриншот. Тая игра ще играе утре, знаете. When join slowly load, ама
Тая игра съм я играл, много е добра. Ей тая. Айде, до скоро, до утре, аз спирам вече, защото, нали? Айде, чао, чао.